Здравейте YouTube, аз съм Сенсор и това е един информативен клип, който правя, за да ви съобщя, че отскоро ще започна пак да правя поредици на Minecraft, но този път ще снимам и на други игри. Gun Monkey си закупих скоро и мисля и надявам да правя някакви там епизодчета на Counter-Strike. Ще правя на League of Legends, уроци с Photoshop, уроци как да си направим сървър на всякаква игра. Мисля и на WoW да направя World of Warcraft, как да си направим сайт, списана система, всичко, HTML уроци, PHP, CSS, повечето може би ще са на Minecraft. Ще цъкам някакви мини-геймс, survival епизоди, пак tutorials. Ще играя League of Legends с един фъра. Не знам какво друго. Донатите ми спаднаха доста. Останаха само 28. Имам малко клипове, както и малко показвания. Имам 8 клипа, 4, 6, 8 и сме малко показвания, затова мисля да почна да снимам повече и нали да се развивам. Тук ще си направя някакъв по-хубав аватар, мисля да го снимам на speed art, така ще го направя, но това по-нататък. И да, това беше от мен. Довиждане, абонирайте се, харесайте и да, това е чао.